Здравейте, извинете се за закъснението, но трябваше да оправя някои видеа, да ги обработвам и да направя. И сега, заради това време, което много се забавих, съм подготвила едно супер готино видео. Как да си направите от фабриката за шоколад на Уили Уоркъм шоколада и вътре златен билет. За тази цел ще ни трябват опаковката. Ще оставя в описанието линк към всичко. Златния билет и половин бомбон мерси. Няма значение какъв вкус ще бъде. И едно лепило само. Така, взимате половината бомбон от мерси. Слагате го. Бъщате го, видите, че би трябвало така да сте го сгънали. Слагате. После билетчето ще го сгънем на половина на колкото искате. Аз поне така си го правя, защото е малко така, ето така. Сега взимаме лепилото, отваряме го хубаво. Така. Сега намазваме ето това бялото. Ето го, намазваме го. Защото тук ще се залепи с другата част, т.е. другата част от ето това, т.е. с ето това. Паднаха, ама пак ще ги сложа. Така. Ще го сгъна още един път. Слагаме го. И ето би трябвало вече да се залепи. Но тук малко при мен се объркаха нещата. Така. При вас може би няма да стане. Моето е малко, а при вас може и да е голямо или малко, няма значение. Така. Внимавайте много с лепилото върху шоколада, че... И ето го, готово е. Ако сте, можете да допълните допълнително. И това е. Отваряте си го и имате специален билет. Ще го отворя на шортс утре. А от мен чао и до нови срещи!